Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продукта от гама на Тека. Това е фурна за вграждане от серията Тека HE615 Economic. Това е мултифункционална фурна с вентилатор. Има 5 функции. Управлението е механично, както виждате самите въртящи се бутони в горния панел на фурната. Имаме таймер с стоп програмиране, функция размразяване, вътрешно покритие на фурната и покритие на тавата Crystal Clean. Имаме врата изцяло стъклена с 2 стъкла, имаме релефни водачи, виждате как изглежда самата дръжка. Сега ще отворим, за да може да разгледате фурната и от вътрешния край. Тя има динамична охлаждаща система, защитен термостат, дълбока тава на 50 мм, хромирана скара, вместимостта е 65 литра, фурната е от енергиен клас А. И ноксът е с защита от оставане на отпечатъци. Един доста интересен артикул, заслужава се да му обърнете внимание.